Здравейте! Очаква ни много интересен разговор с Кольо Парамов, известен икономист и финансист. В тази изключително интересна, да не кажа драматична, да не кажа трагична ситуация, в която се намираме и в която се намира света. Здравейте, господин Парамов! Здравейте! Най-напред бих искала да разкодираме, което вие сте специалист, посещението на съветника Джеймс О'Брайен в България, който обясни до някъде защо още няколко българи са извадени точно сега със санкцията по Магнитски. Това посещение беше много важно и независимо, че медиите му предават малко по-лош оттенък от гледна точка на изтъкнатите зависимости, Джеймс О'Брайен допринесе до разкриване на първият и основен фактор. А то е, може ли да се влияе на парламентарните избори, които наближават на 2 април, чрез разкриването на хората от втория списък. Аз очаквам трети списък. Да. И всички трябва да го очакваме този трети списък, защото... Преди изборите на есен. По всяка вероятност ще бъде след изборите. Защото до сега класиката е преди изборите. Първият списък беше преди изборите есента, а сега втория списък е преди изборите. Не, аз смятам, че бъде след изборите, за да има една уравниловка по отношение на база данните и оттам вече да се тръгне малко по-сериозно в разкриване на корупционната база. Тук става въпрос вече за по-сериозно отношение от тази гледна точка. И Джеймс О'Брайен даде едно символично начало, ако мога да кажа. Всъщност, обаче не се разбра какъв е задкулисният вариант. Тук става въпрос за много сериозни неща. И за първи път България трябва челно да се срещне с въпроса за корупцията на практика и да реализира програма, която по един или друг начин трябва да се възприеме от Европейския съюз и да се оцени. Вчера, понеделник сутринта, 9 часа и 10 минути, английският външен министър подписа един много важен документ. А този документ казва, че 400 милиона паунда, около 800 милиона и повече лева, и два луксозни апартамента в центъра на Лондон са конфискувани на господин Бошков, който в момента е в Арабските емирати. До сега такова нещо не е имало. Външният министър започва да изпълнява онази схема, която още на 15-ти англичаните заявиха, че този път спора за притежаване средства, депозиране в офшорни компании и други собствености на територията на Англия, на остров Ман и на другите офшори, трита, по един или друг начин ще бъдат иззети, аз ги казвам конфискувани, и няма да бъдат допуснати включително и времеви план за касане и излитане на ново територията на Великобритания, на всички уния, които бъдат наказани по Магнитски. Защо Великобритания се присъедини към санкциите Магнитски? Това е новото. Това е много важен въпрос. Да. Това е фундаментален въпрос, защото Европейският съюз категорично отказа да дискутира този проблем. Именно. Те казаха, че нас не интересува никакъв Магнитски и ние ще промениме отношението към този въпрос. И тъй като злоупотребата с търпението на щатите по отношение на тези ситуационни връзки на някои от олигарсите с многото пари, които са кодирани в офшорните Панама и някои други схеми, доказват, че нашите олигарси са попрекалили с спестяванията. И от тук идва Никога не е прекалено много, господин Парамов. И за това... Колкото повече, толкова повече. Мечопух. Да, тогава се стартира вече същностната промяна по този въпрос. С една дума. Това засяга вече решението за изграждане на една коренно различна антикорупционна схема.
органите, които ще работят по тази последователна част. Силата и условието, че имаме едни 50-51 милиарда долара в чужбина скрити, ще се разкрият част от моделите и връзките, които съществуват. И по всяка вероятност ние ще приемеме като практика организирано да проследиме тази голяма верига, да съставиме уравнението кой по какъв начин е изнесъл тези пари, как ще се препроектира отношението към държавата и в крайна сметка какъв ще е общественият ефект за промяна на цялостната политика на клиентелистския план, на промяна на партиите, промяна на хората, които се задоволяват с едно темпо, което ни струва халха пари на държавата. Така е. Сега, това е хубавата страна на цялата история. Но много интересно беше интервюто на Джеймс О'Брайен. Аз ще пусна тук кадри при Лора Крумова. Няма да го слушаме, защото всеки може да го чуе в YouTube, ако желае. Пък им вероятно много от нашите зрители са го чули. Джеймс О'Брайен каза, че те имат доказателства, че тези доказателства са събирани по независим начин от различни институции, че те са абсолютно сигурни в тези факти. И все пак остава, както вие сам казахте, нещо задкулисно, което не се изясни. Значи, ако американците искат да ни накарат ние да станем некорумпирана държава или поне корупцията да бъде сведена до минимум, е чудесно. Но, за съжаление, не е само този мотива изглежда на санкциите Магнитски. Удрят се определено хора замесени в енергетиката и намирисва на геополитическа игра. Че има геополитическа игра, има. Но, и Ангел Джамбаски точно това каза. Че има геополитическа игра, има, но тя не е цялостният ефект по отношение на тези съобщения. Защото ефекта е разкриване на истината, на голямата корупция, на голямата олигархия в България. Значи, преразпределението, съюзената кражба, разменените стойности, прехвърлението на ангажимента, мястото на държавата, ролята на специалните служби, които се занимават с това, варианта на финансовото разузнаване, последователността в схемата, цялата вътрешно министерство, ТАНС и се стига до ефекта на крайният ефект, на търсенето на този крайен ефект, ни принуждава щем-не-щем да започнем да практикуваме този стил. Пускаме, примерно, Пеевски преди 5 години, силно, а още преди 3 той е в системата на КТБ, стоиме и чакаме цели календарни 8 години, той наема 19 адвоката на територията на Съединените щати, слагаме го на първия ред депутат, и му честитиме с всичките му условия. Ако обаче бяхме тръгнали и бяхме разкрили цялата схема, ДПС ще се зачудят по какъв начин да препроектират своето поведение. И тук няма нищо ново. Тук има задължението, изискването и модела на поведение на тези длъжностни лица, които се занимават с тази работа и получават в продължение на 8 години тире 96 месеца знание, опит, възможност, за да докажат кой е. Добре, как според вас те разследват? Как според вас те разследват някакси линията на тези пари? Пътя на парите, както се казва. Как разследват, когато пътя вероятно е изключително завуалиран. За да се стигне до офшорни сметки, никой няма директно да изпрати нали, някакви пари в някаква сметка, така че да бъде уличен той. Тоест, трябва да има... Носачи, трябва да има сигурно прехвърляне и кеш някъде с куфари и така, т.е. да се загубят следите. Тези сметки са кодирани, никой не ги знае на кого са.
В смисъл, как така американците знаят на, на Влади Горанов парите и на Васил Божков и на другите? Знаят ги всичките. Как ги знаят? Една. Откъде на къде? До една. В смисъл, значи, ако има нашите България, банки са отворени. Ако има България 4400 сметки, значи за всяка сметка стоят двама адвокати, техни хора, техни, които без кои двата техни? Подписа, примерно в Панама. В Панама, да. Примерно. Значи, двама адвоката подписват едновременно сметката, в която Иван Драганов Петканов е закарал 10 милиона долара. Е привел. Как казват и се привеждат? Привеждат се от банката. Официално се привеждат от банката. И не се контролират. Защото за да приведеш 10 100 евро в офшорна сметка, веднага съответната държава в Европейския съюз, която работи с еврото и Европейска централна банка, веднага съобщава на тяхното финансово разузнаване на Европейска централна банка и те засичат. Къде отиват парите и така нататък. А защо българската олигархия от 2009 до 2023 не разрешава България да влезе в еврозоната и да почнем да работим с евро? Не разрешава, защото тези пари нямаше да бъдат изнесени. Така. Защото до 2009 година, 31 декември, изнесените пари бяха 24 милиарда 534 милиона. А сега са вече 51 милиарда и 700 милиона. Значи в този кух период от 2000 до 2023 година, за 23 години, ние имаме изнесени 51 милиарда и 700. Затова безконтролно, без никой да засече името на Иван Драганов Петканов, този произволен, сложен човек и така нататък, който използвам три имена свободно, не заради целеви някой, за да обявиме това име, а го използвам, за да се разбере как се засичат тези пари. И няма никакъв проблем всяка търговска банка да го засече. И тя го засича. Но не е длъжна да го възпроизведе като режим на потискане, на ограничаване, на непревеждане и всичко останало. Всичко е свобода. Пълна слободия. България в момента и затова липсата на този контрол ни довежда до това положение. Искате да кажете, че американското финансово разузнаване има достъп до българските банки? Точно така. Искам да кажа, че американското... Кой дава и искам да кажа, достъп? Че ФБР има точна и ясна картина за всяка офшорна схема, защото там не всички сметки са кодирани. Не всички. Кодирани са между 11 и 14%. А другите са поименни. Фирмени, поименни и се знае кой зад кого стои. Защото кодираната сметка е много рискова. Кодираната сметка, ако не успееш да посочиш прекият наследник или не желаеш да посочиш прекият наследник, той няма утре, да може да получи парите. Утре, да, ако стане нещо с теб, двамата адвоката получават по 20% и останалите 60% остават в държавата, примерно Панама. Или на еди кои си острови. Еди къде си, еди къде си. Така че, онази държава, която е решила да направи тази връзка и да направи тези правила за работа с офшорните сметки, винаги е моделира някакво поведение и интерес в тези, които ръководят фирмената статистика и дават възможност. А представете ли си вие, Федералното бюро за разследване, да няма информация и възможност да знае това? Защото днес в офшорните сметки има 7 трилиона долара в света. 7 трилиона. Така че тази обвръзка като последователност, като точност, ако тези пари са придобити, те затова са узаконени и се пласират по този начин, ако тези пари са убедени, са откраднати, присвоени, те задължително се засичат и се търси тяхният произход. Ако обаче един съвестен бизнесмен и има 5 влакови композиции, ако той работи и има годишна норма печалба 12-15 милиона долара, и те казват, този човек за 10 години е спечелил 120 милиона долара.
заповядайте, вложете си парите в тази офшорна сметка, да не загубите нищо. И уточняваме 1,5% или 0,5% ли ще бъде, какъв ще бъде, за какво време трябва и какво може да се ползва за тази работа. Обаче оставаме с впечатление, че някакси избирателно са на посочени точно тези лица. Като че ли, поне така чух някои коментари, Румен Овчаров е посочен, за да сеща и се снахо, нали, за Нинова, а Горанов е посочен, за да сеща и се снахо за Борисов. Така. Така ли? Според вас? Не е така. Не е така, защото всеки може да предлага нещо. Но Федералното бюро на Америка не може да греши и да допуска вариант като модел на поведение. Блъфове не допуска. Точка. Там нещата са от извора пиеш вода и никакъв безконтролен порядък и нищо. Другият въпрос като притегателен център във времевия план, кое и как ще подходят да избират, за да постигнат определена политическа структура, за да елиминират определени личности като вариант те да моделират политическото време и сила. Тоест, това е политически ефект. Това те елиминират това тези е крайният политически ефект. Да. Защото дали тези 5 милиона някой си ги има, дали ги няма в цялата тази структура, но започне ли да бърка системата и разтрогва държавата от начало до край, компромис не може да има. Да. И той се преследва в много точен и последователен план. Затова цялостната моделация по отношение на офшорите вече е безкомпромисен. До вчера английската държава нито обръщаше внимание, нито се изказваше. Даже ще имаше много руски олигарси. А от тук нататък вече нещата се затягат и става още по-сложно. Защото по именната част, маса от тези хора ще са кодирали сметките и маса от тези хора ще ги загубят. Защото, забележете, един конфискационен режим по повика на английският външен министър, който подписва заповедта за тази елиминация, това означава, че вече никой не може да си самовнушава, че той ще мине помежду капките, че така леко, безотговорно и така нататък ще може да съдейства, да прехвърля пари и да му това, което казвате, направо ми е мед на душата. Да, да. Дай Боже, даже да им се възхити човек на, тези, на това финансово министерство на Америка. Да. Обаче, дали така се отнасят към собствените си олигарси? Да. Много тежко. Примерно много към точно. Сина на президента Байден? Много точно. И ще излезе делото цялото, и ще се докаже къде са парите, и ще се докаже какво, как и по какъв начин. Защото няма ли да се замете за... не може да се замете. Не може да се замене правилника на Федералното бюро за разследване. Като последователност и като точност и като обхват е безкомпромисен. Значи там всеки може да си говори каквото искаш. Засекат ли го, отърване няма. Браво. Това е цялостната. За това става дума. Не заради друго, а най-вече и заради условието, че те смятаха нашите богаташи, смятаха, че щом имало 100, ще има и 1000, ще има и 4000, както ги има, и те безкомпромисно така ще се разхождат по света, ще прехвърлят пари тук-таме и ще диктуват политическа сцена в цялостен план и ще моделират независимост. Обаче в крайна сметка те не постигнаха нищо с първия списък Магницки. Защото Делян Пеевски си е на първия ред, отново ще се кандидатира. НАП показа разследването в България, че той няма никакви нарушения, никакви неща не се доказаха за Делян Пеевски. Да. Бошко Верно не му излезе пасианса, но какво за да момента, за момента, госпожа, ситуацията е била такава до вчера. Аз се надявам и пак подчертавам, че нашите служби ще бъдат принудени, притиснати. Ще бъдат принудени много безкомпромисно, ясно, категорично да извадят
цялата последователност и ще направят коренно различен вътрешен план на финансовото разнаване за действие. Защото тези хора по един или друг начин могат да направят някаква смесена комбинация, но тя не може да се скрие. И тя ще бъде показана на вътрешен план и тя ще бъде документирана, докладвана на министър-председателя и на президента, и тя ще бъде дадена на медиите и всички онези, които са кичат, както стана дума за онази компания, която направи 90 милиарда долара оборот. Коя компания? Компанията, която доскоро имаше, която работеше навънка с офшорите и така нататък. И завъртя с 120 хиляди лева подаръка там отчислените от шестимата служители. Тази компания, която работи на територията на България с 600 души. Нексо. За Нексо. Да, говоря за Нексо. Да, за Нексо. И цялата тази работа, тези млади момчета, които са определени като гении, те действително доказаха, че няма никаква власт в България. Те доказаха наистина, че властта не съществува в България. И че премоделират цели 260 души да дойдат на крака, да уточнят кой какво ще прави, цели 40 човека да дойдат от Англия и да започнат да работят с Ми-5 и Ми-6 и да се ровят тук и да открият такива огромни пари. И сега 8 щата в момента в Америка ги глобяват който щат, който прецени колко пари с уникални глоби. Да не говорим за модела от тук нататък пък, по какъв начин ще бъде експозиран този случай. Обаче Нексус стана ясно, че са се спогодили, написали са някакво споразумение и всичко приключва. Няма, и ще продължат да си действат извън Съединените щати. Да, нищо подобно. Няма никакъв проблем, казвате. Обаче то междинното прехвърление на пари не може да стане без Съединените щати. Защото те, оставяме на страна парите, които имат да дават в Англия и в Ирландия, оставяме на страна на тези вложители, които имат да дават от територията на Съединените щати, те кешът, който ги имат наличен, варианта, който е разпознат и който е преведен, в един момент ще бъде тотално явен за всички и те няма да могат в последователния вътрешен план да се издължат за секунди. Те първа ще дават онази наддаденост, която е спечелена, само за да компенсират разликите. Сега, от друга страна обаче, стана ясно, че все около Борисов се върти тази корупционна схема и той не попада в мрежата, като една голяма риба, която не можеш да хванеш. Истината е тая. Ще бъде проверен всеки и не може да се прескочи никой. Значи това, което казва Горанов, общи приказки там, разменени и така нататък, не знам какво, не знам що, по какъв начин ще има доказателства за него, за сега никой не може да каже. Да. И за сега никой от нас не може да обвинява никой без да има факти и доказани обстоятелства. Добре. Самия Борисов преди няколко дни в интервю спомена, че ходи час по час в Американското посолство много често да се съветва, не знам по какви въпроси. Възможно ли е да ходи, за да се отърве? Не е възможно. Там нещата ще бъдат изчистени като съмнение и ще се докаже кой какво има и кой какво няма. Значи компромис... Къща Барселона в Гърция сега, дето се пренесла любимата му. Не, компромис не може да има никакъв. Значи тези общи приказки, които се разпространяват наляво-надясно, в един момент ние ще приемем принципите, които в Русия почти са приети като последователност, но те малко действат в друг по-директен план, докато нашия представък към варианта на бъдещето, приемането на евроатлантически ценности и декларирането на постоянното условие, че видиш ли, тъй като ставаме евроатлантици, пълния размер на условието,
ще ни въздейства в положителен план. Отказа, който в момента беше направен оне ден за влизане в еврото, е фатален за нас. Да. Той е такава груба грешка, че продължаваме шмехируването по отношение на подготовката и доказване на цялостен план за влизане. Защото то, всъщност... миналата година през февруари месец, точно тук на тая маса при вас, аз нареках онова правителство детска градина. Нареках и детска градина, защото те надокараха именно до поетапния план на детската градина. Добре, дете, нали са най-големите евроатлантици? Никакви евроатлантици. Продължаваме промяната. Защо не приеха тези закони, които трябваше за еврото? Те са едни супер мечтатели и лъжци под най-перфектната форма. И понеже така бяха захранени, в момента, който разбраха истината, държавния глава, в момента, който разбра истината и обяви публично, че сме прави за това нещо, те разбраха, че просто не са пригодни за тази отговорна длъжност на характеристика министър или министър-председател. Това са сериозни неща. Не може публично да поискаш ангажимент министър на финансите, заместник министър-председател, да си покаже дипломата пред света. Го питаме. Харвард питаме. Той показа нещо. Какво показал? Нищо не е показал. Показа, имаше някаква пресконференция на нещо. Показа. Нищо не е показал. Показа премиера и то в обратен план. Не е истинската, ами обратно сложена диплома. Няма значение сега, да. Нека да не губим време. Ясно, тази история с дипломата е ясна. Ние сме говорили също с вас. Тук става дума за следното. Защо Кирил Петков и Асен Василев, които са толкова правоверни, да, нали, по отношение на евроатлантиците, атлантическите идеи, еврото, така нататък, Съединените щати, войната в Украина и всичко. Защо те, докато управляваха, не направиха този план, пропуснаха. Защо не го направиха плана за парите? Четирто точки, да. Защо не приеха тези допълнителни закони, които трябваше да приемат? Те имаха време да ги приемат, да, но не ги приеха. 7 месеца. Тогава какво се случва? Случва се, че вътрешно те са зависими от олигархията, която не им разрешава да прокарат този ред, този условие като вариант. Защото те имат 7 месеца. Цялата власт със всичко. 7 нощи да бяха стояли в парламента, щяха да приемат тези 4 закона. И като ги приемат, и като Европейската централна банка дойде тук, тогава няма да фантазират никакви истории, никакви неща. Тогава няма да разберат и да покажат, че те работят за евроатлантически ценности, а точно обратно, че те са слуги на голямата олигархия в България. А голямата олигархия в България е 40-50 човека. И тези 40-50 човека, всичките имат по една фирма за продаване на ток. И само за 4 месеца те присвоиха 5,5 милиарда лева. И ако ни бяха принудени да накарат всички останали да компенсират тази работа, нямаше да могат да иземат от тези фирми следващите 5 милиарда, за да дадат на производствените предприятия на фирмите, които работят компенсационен режим за плащане на тока, за да могат пък тези, които работят, да бъдат подпомогнати в определена степен и да могат да проходят в този тежък, проинфлационен базисен момент, който те го създадаха. Те родиха тая работа. Всичките договори бяха по 99 лева, те започнаха да продават по 750-800 лева безконтролно. Как така ще стане? Очаквате ли в следващия списък, за който вие споменахте в самото начало, да, че ще последва след няколко месеца, да се появят и от Продължаваме промяната и от Демократична България по някои някоя фигура? От всякъде. От всякъде ще се появят. Няма да има абсолютно никакъв компромис. И те понеже сега от вчера, от обяд, знаейки какво става в Англия, паниката започва да става голяма. Защото до сега... Почнят да им пари под краката. Така, до сега контролната схема липсва и интересът беше минимален. Сега вече контролната схема ще се затегни, а пък едното единствено направление, за което аз толкова претендирам,
е именно еврото, влизане в еврото, защото ако проследиш схемата, ако ние 2009-та бяхме влезнали в еврото, най-малко 20 от банките ще бъдат принудени да се обединят в друга схема по отношение на разпродажби и обединение и всичко останало. Нямаше да може да се фалира КТБ в никакъв случай. Щеше да има поетапния междинен контрол по отношение на вътрешните плащания. Бюджета щеше да бъде проконтролиран в коренно различен план. Енергийните търговци нямаше да могат да нанесат тази щета по отношение на бюджета, респективно на проинфлационния базис. Те са върволица от положителни обстоятелства, които просто олигархията измаза. И сега те искат да направят и последното. Да се скрият зад офшорите и да диктуват тихомълком чрез някакви нови партийки, с такива, да отложат сега за 6 месеца, после пак 6 месеца да отложат и да отидат чак към 30-та година да приемат еврото, понеже било еди какво си, еди що си. И там едни набедени хора говорят, които нямат хал-хабер понятие за какво става дума. И го излъчват като пространствено въжеление, като зависимост, като загуба и като негатив от класа. Не да не отиваме в Европа. Всичкото ни е в Европа. 90% от търговията ни са в Европа. Всичките пари като условия, които произвеждаме и продаваме стока в Европа, а да не отиваме в Европа. Защо да не отиваме в Европа, бе? Нали идва от там прихода? Нали модела за изследване и за продажба на пазара е там? Нали тези пари способстват за развитието на държавния бюджет? Има 100 милиарда брутен вътрешен продукт. Сега, темата еврозона, да. Ви предлагам и еврото да не я засягаме сега. Сложна е, защото има и други аргументи, които са против. Нека да отворим зрителския телефон. Има си тук и някакви патриотични нагласи също, които са важни за хората. Българския лев да се запази, да се запази суверенитет и така нататък. Но да не влизаме в този спор, тъй като нашата тема беше Магнитски. Нека да чуем сега зрител. Слушам. Добър ден! Здравейте! Тези 51 милиарда евро, или както господин Парамов каза, 100 милиарда са лева, са изнесени от долара. 51 милиарда долара. 100 милиона лева, правилно. Да, 100 милиона лева са изнесени от България, т.е. те са откраднати, аз така го разбирам. Точно. Между 2000 и 2023-та. Да. Сега, конфискувано е в Лондон на Бошков, който примерно е откраднал една част от тия пари. Ама те са наши пари. Ще ни ги върне ли Лондон тия пари, които сега е конфискувал имоти на Бошков? Имаше Форбс. Нали, Бошков беше в Форбс на първите места. Сега има друг Форбс. Той си продължава да е всяка година. Има ли братя там, пак са начало в Форбс. Тези пари как ще върнат в България? Ние българите, не ни текат лигите. Извинете ме много за израза. Тие 100 милиарда... И то не е един само бюджет. Те са два бюджета откраднати от нас. Не са ги изнесли по полета. Защото всичко се регистрира в банките. Изнасяха ги с мулета и самолети. И това е... СМР къде е гледало? Или иска да ни ги прибере? От нас откраднатите пари да ги прибере ФБР. Не, няма да ги прибере ФБР. Нека да чуем господин Парамов. Книгите, аз не съм съгласен. Добре, нека да чуем. Да ни обясни. Нека да чуем сега. Те са ни нашите пари крадени и изнесени. А тези... те са много повече. Да, благодаря ви. Въпросът е важен за тези. Защо казвате ФБР какво да направи? Значи, каква е вината на ФБР, че е разкрило и е документирало
тази наличност. В крайна сметка вие казвате, те са наши пари. Точно така, те са наши пари, злоупотребата е извършена от български граждани и тези български граждани са отнесли тези пари в чужбина. Значи, другите държавни органи, било то в Штатите, в Лондон, било то навсякъде, другаде, не могат да носят отговорност за това. Само ви връщам за миг. 11 400 германци бяха засечени преди 9 години, преди 12 години, извинявайте, 2010-та. Бяха засечени и тези 11 400 германци имаха около 20 милиарда евро неправилно изнесени в Швейцария, регистрирани и скрити. 1650 германци бяха задържани, изпратени в затвора и официално сконфискувани всичките пари. И тези германци, 1650 човека, носят отговорност и присъдите им обхващаха от най-високият ешелон на германската държава до най-ниската. Ние засягахме 310 души в Швейцария с 188 милиона долара. И когато аз отидох да търся писмото 2011-2012 година в НАПА, след това новият началник на НАП, който сега е председател на Комисията за финансов контрол, ми казва при мен документ от германското разузнаване не съществува. Българската държава този документ се загубил като прелита самолета от Германия до София. И документа не е пристигнал. Но нашите 380 и кусур милиона, спестени от тези хора, си останаха там и после се разпръснаха по цял свят, за да не могат да ги иземат. И за да не може да има едно половин дело няма в България засечено. Така че силата на онези охранителни и правораздавателни органи на Запад е да ни кажат, че ние имаме там едни пари, но каква организация ще правиме на българската съдебна система и на български следователи, това си е само наша работа. Всъщност излиза така, че когато парите са някъде, които са, да кажем, на Бошков парите, които са конфискувани 400 милиона паунда, те ще си останат в Великобритания. Никой няма да ни ги връща. Точка. Затова става дума. За съжаление. Защото ние не сме го разследвали, ние не сме си ги взели, не сме си ги върнали ние. Точно, затова за голямо съжаление. Да, нов зрител. Слушам. Така, здравейте. Искам да попитам нещо друго. Нали, като човек не е осъден от съда, той до тогава е невинен. А обаче питам нещо друго. Чува се от няколко места по казионните телевизии, че госпожа Фонда Лайнянен също е разследвана за 75 милиарда. Так как стои въпроса с нея? При нея ще има ли Магницки или нещо такова? И имаше и такъв въпрос, който беше повдигнат, да, в публичното. Не можем да кажем нищо. Правомощията на депутатите и на председателя на Европейския съюз се определят от Европейския съюз. Нищо не можем ние да кажем по този повод. Можем да кажем само това, че заместник-председателката на Европейския съюз беше уличена с наличие на 2 милиона евро и на още едни пари в куфари и само на 17-я час тя беше вкарана в затвора в Белгия и до ден днешен тя е в затвора. Ева Кайн. Така, гръцката. Че това се казва закон, държава, ред и ситуация, в която попадат тези европейски политици. Когато ние стигнем до там да разследваме условието и да докажеме, че някой по един или друг начин носи в куфара 2 милиона евро и го задържиме до 17-я час, значи критерият по отношение на възможността какъвто е да е критерий, се прилага на обща европейска практика и той е точен и ясен и е безкомпромисен. А след като ние в продължение на 33 години не можем да задържим един човек при изнесени толкова много пари, това означава, че съдебната процедура, органите, всякакви, с много органи, всякакви, просто нямат констатирано действие в тази посока. Има констатирано постфактум,
има голяма зависимост, има много търгове, има спечелени търгове, има много изнесени пари. Засичаме един търг тук преди 8 месеца и до ден днешен той не е разкрит. Какъв е проблема на едни получени пари, лицето се знае кое е, какво е, що е, защо в първите 7 дена не е обявено, не е задържано, не е осигурено, не е казало кои са организаторите. Това е пълен нулев пасианс. Да. И чакаме да видим какво ще се получи. Нашите партньори на Запад няма да чакат много. Няма да ни чакат, обаче вижте, тук сега казват, че тъй като ние този Магнитски си важи главно за Съединените щати и Великобритания, да. Ако Великобритания желае. Да? И никой нищо няма да стори на нашите хора. Не можем да останем на това държе. Гаранция трябва да... Тоест, трябва... даже Татяна Дончева беше казала за Магнитски, това е един фойерверк преди изборите. Да, не можем да останем на това дереже, защото тук може да отидат нещата на по-зле. Значи, ако разследвате и приложите практиката на Запада, аз днес занимавам с това въпрос, ние сме сега копия на Италия 78-ма 82-ра. Копия на Италия. Преди да се освободят от мафията. Така. Значи, те успяха да вкарат 186 депутата вътре в затвора. Безкомпромисно. Нашия парламент има долу-горе... малко повече. Долу-горе малко повече. И сега, когато започнат вече сравнителният анализ и когато започнат, значи, от най-южния български град и стигнат до най-северния български град и видят 28 области и видят за какви пари и за какви богатства става дума, за колко завода, за колко търга, за отчетени стойности по отношение на превалутиране, за промяна, за всичките финансови къщи, за вложени средства, за безброй хотели и всичко останало, нещата се отиват на място. Добре, много ви благодаря, господин Парамов. Беше изключително интересно. Аз се надявам наистина всичко това да има положителен смисъл, да не бъде само политически ефект, а действително да има положителен смисъл, защото най-накрая действително тази измет трябва да отиде на Буклука и Авгиевито обори да бъдат изметени. За това става. Но дали ще се случи? Да видим. Това благодаря ви. Благодаря. Съжалявам, че не можах да пусна повече зрители, но във втората част ще имате възможност отново да говорите. Ще се видим отново след 15 минути.